И здравейте хора, днес ще играем Майнкрафт епизод 7. Ето и където направихме тук с Enchanting Table. Така, брат ми идва. Той отива някъде. Извинете, ако нещо някой каже. Така, това диаманта е шка. Имам 50 книги. Взема диамантите и обсидиана. Така, 2 диаманта. Сме готови с Enchanting Table. Така. Там трябва лапис лазули. Та, без да искам. Извинете, че малко бъгна. Извинете хора, но сега нещо малко ме бъгна. Така, извинете, че не говоря толкова високо. Енчант на кепата. Лапис лазулито. Не, мисля, че друго няма да енчантвам. Така. Breaking canal. Infinity 2. Breaking canal. Така. О, хайде ще си мечо. Как се правеше купчета, няколко блокове. Iron, две, един. Тук няма. Това ще го взема да посъда. И един блоковете ги слагам. Да видя дали така. Извинете хора, ще приключваме. Епизод. Абонирайте се в БГ. Така. Абонирайте се пак за MasterBG. Сега ще приключваме този епизод. Така, извинете много.